Две близначки се срещнаха за първи път от 42 години в Добрич. Емоционалната първа прегръдка между Магдалена Димова и Стефка Вълкова беше в събота на автогарата в Добрич. Много ми липсваш. Няма колко че се напредва, щях да бера цветя от градината. Забрани! Идам бързо да отивам, защото... Ами няма никакво време. Гладна на бързо за Ирасана. Сега и двете жени имат една мечта – да са по-често заедно, въпреки че едната живее в шуменското село Иваново, а другата в Добрич. Подробен репортаж гледайте в секцията ни «Актуални видеоновини». Усещам се. Да. В момента, в който си я гушнах и не от момента, в който я намерих и като цял живот съм усещала. Тя ми я запомни. Липсващата частичка.